Идеално. Не, много борба. Айде от другата страна. По-ще е удобно. Колко пъти за докепа и си тръгва, не ще е да такова. Не. А беше... Може да има. Само лекичко. По-слабичък, обаче беше много борбен. Идеално. И точно се беше зашил в долната джучка, без да къса, без нищо. Класика. Айде душичката. Горамче. Колко трябва на чай? Това ще зарасне. Това е от външна страна. Да, външна ще му мини. Класна риба. А пък викаше малко пружина, тъй? Не, то е един друг. Предишния. Здрав удар, човек. Ча да го пуснем да не се мъчи. Ама колко голям беше? Много голям. Не знам колко. Много голям. Ама с пружина, тъй? Айде. С улов 120 грама.